Аз по принцип съм си Honda-G. Оп, какво става? Днес отново ви взимам с мен за София, за снимки. Отново за Мерцедес, с малката разлика, че този път giveaway е спечелен в TikTok, не в Instagram и че във Враца е минус 2 градуса. Та направо ще се видим в София, защото съм премръзнал целя. Оп, това трябва да е моя Мерцедес там. Здрасти, Влади съм аз. Приятно ми е на мен. Багаж ти имаш ли? Само ще си метна раничката и якито отзад. Най-важното, като снимате коли, искам да си вземете CPL филтрче. Представлява нещо като... не мога да го извадя, не знам дали че мога да прочетете, но от автомобилното челното стъкло искам да видите. Аз ще ви кача снимки най-вероятно. Така, това е без филтъра. Това е с... В смисъл, огромна разлика прави. Ако ще се занимавате, снимате автомобили, задължително си вземете един CPL филтър. Няма значение каква е марката. Просто ако не искате да имате тия бели стъкла гадни, никой не ги иска. Да, най-добре вземете едно филтърче. Аз по принцип съм си Honda-G. Да, имам две Honda и да, и двете са Civic. Едната е стара, другата от тия по-новите е 8-ма генерация, ако ги знаеш. 8-та генерация, тя е 2.2 дизел. Тя е просто е така да си пътувам, да знам, че няма да се строши по пътя или нещо. И 6-та вече я правя. Тя ми е проектната кола. А другата? Чакай сега. Значи всеки човек, който познава има Honda Civic, има права тръба. Има ли права тръба? Не, имам си. Аз съм си абсолютно резонатно гърне, крайно гърне си им, така че... Оп, включвам се набързо да ви покажа втората локация. Мега изручение ще стана след малко. Ще ви покажа как се изглеждат снимките. Оп, точно пристигнахме. Ето я и третата локация. Ето ги и кадрите. Ето вече сме на последната локация. Парк Камбаните, естествено. Без нея няма как да минеме. Гледката е мега брутална. Колата е мега брутална и снимките ще станат мега брутални. И естествено надявам се да ви харесат. Привет, включвам се от нас вече на следващия ден. Клипът е готов, но някак си вчера съм забравил да си направя финалния клип. Ако сте се изкефили на клипа, харесайте го, абонирайте се за мен, ще съм много благодарен и ще ми даде допълнителна мотивация да правя още такива готини клипчета. Чао от мен!